Здравейте, това аз съм Фенмен и това не е Фенмен Survival. Ние в момента играем мултиплеер с моя приятел Съслик. Кажи здрасти, Съслик. Здрасти. Да, това е моят приятел и това е един страхотен български сървър, в който Съслик го е направил. Много е як, сега ще ви го покажем. Малко ще Така, това е Warp Event. Това е Warp Event, в който се правят яките евенти. Всяка вечер от 20 часа. О, яко. Добре, значи сега почваме да... И да кажа нещо за евента след някъде 2-3 дена. Или още днеска даже. Той е Crazy Kid, ще го хвана да вземем да го разширим, защото той е олнър с мене. И така. Да, аз съм олнър на сървъра. Така. И сега ще почваме да спам. Така, спаун, да. Ето го изпълна, това е голям. Аз го направих с една команда на World Edit, ако знаете. Нали, би трябвало да знаете по-ги. Не, няма смисъл го променяме. Е, тук, чакайте, тук е Warp Rules, ама то не знам, някакъв тапак ги е писал. Забранено е, тук трябва да са цветни наказания. Това сме. Айде да оправим спауна, защото първо... Добре, бива. Така става, може, ама... Имам предвид тия купчета за кост, всичко това трябва да го оправим, брат. Е, той не знам за кой. И Руса ще го оправим. Не, Руса го махай. Руса го остави. Нека да е те. Или направо ще го махнем. То с те хората, които ще влязат. Бягай, ще покажа как се прави с Руса. И да ви кажа, админите тук, които са много някакви добри. Аз съм им казал така да са, защото никой няма да влиза от сървъра. Ето сега да кажем, защото не си добавим в резиденцията. Ама аз трябва да опна, чакай. Ти си... И вижте, аз съм Crazy Kid CRD. Вижте, пише К и ето, аз съм олнър. Само мога да кажа, че в този сървър, като влезете, ако искате, казвайте нещо на мен, знаете, с лик, на някой админ. Ако някой админ ви отрече, в описанието ще има нашите скайпове, може да намерите. И да кажете, веднага оня ще изяде голямото банче. Да, и гледайте да запълним малко местата, защото то сега е 8-9 часа сутринта и затова няма никой да има. Ще това се оправи. Яла за малко. Еми, вчера имаше някъде 10-12 човека. Един ден имаше такова. Някъде 40-50 човека дойдоха. И вари ги разведи на Ларп гора, защото той е супер плосък сървъра. Ето, едно приятелче ми иска един стак стрели, сега ще му дам веднага, защото нали, да не сте ми приятели, все пак ще ви дам. Сървъра е много така, аз нарочно съм го направил така, че може да давам айтеми. И сървъра е реално IP, не е хамачи, не е нищо. Да, сървър, IP в описанието ще има, да видите. Не да го видят, да влизат да играят. Да, влизат да играят. И моля ви, сабскрайбвайте. Да, абонирайте се. Защото аз това го правя за вас. Не, бе, Направо си ми разруши Warp Rules. Аз ще го разруша, искам да направим по-хубав спаун. Спауна от Абе, това за какво го правиш, бе? Ще видиш. Махай го, човек. Махай. Бе, това ще спауна. Тъпо това, бе, махай го, бе. Ще направим нещо като такова да те спаунва на едно място и тук някъде в средата. Абе, не, бе, остави го. Айде, бе, какво ти пречи? Добре, виж, аз ще направя друг рус. Ма помогни ми да махне тази. Чакай. О, това е шопа, бе! Абе,
майко, да ти гръмна леглата сега. Колко е? Май сега ще видя. Това бил шок. Аре, не чуди. Айде, така. Мръдни се, бе, мръдни малко, мръдни малко. Сега ще стане. Добре, това е шопа. Много ти е малък шопа. Ко? Аз, нали, Това е касата, ще ви слушам после. и мога да ви кажа, правя всяка седмица по 2 евента, в която фърлям книга и вътре в книгата има по някъде, в такъв смисъл вътре в книгата, който я хване, печели 200 000 парички долара. Левич тук. И някой път даже правя за VIP, за админ, за такива. Те, Ама може да нямате този успех. Не дейте да. да, влезте, играйте. Има, ето, сега ще му разведа и с ларповете. Ларп апартаменти, лана ларп апартаменти. Сега идвам да Даже ти трябва... чакай. Така. Сега. Така. Тук е един голям апартамент, по-точно. Не съм влез. Да, бе. Правя такова руси. Какво ще го правя? Вижте хора, Ела. пише на ларп и тук показва всички лапки. Хората знаят, които играят Майнкрафт. Да, и сега ще обиколим всички... Първия ларп апартаменти. Ларп апартаменти, ела. Ето, ние сме на ларп апартаменти. Къде си? Да, ето. Ела само да ти покажа нещо. Ето плагин, знаеш ли го за... Знаете ли го за... Дето, значи, да кажем, се избирам сега на моя етаж, дето е 15. Ама не дей да стъпваш на айрана. Не дей, защото ще забия, тото е асансьор, един плагин. 15 цъкам бутона и се изкачвам. Ама не дей стъпваш на айрана. Не дей, бе, защото ще бъгна. Как ще бъгнеш? Ела на 15 етаж. Качвай се. Това се прецаках, качих се на втория. Цъкай с десен бутон на табелките, то там където пише 10, го избира на 15. Айде. Еми, чакай, стой аж долу на втори. Ама дръпни се от стъклото, защото ще... Аз съм на 15. Абе, ти си на втори! Идваш сега на 15. В момента съм идвал на 15. Да, ето. Ела ти яке. И това е моя такова, чакай само да го нагласа на първи. Това е някаква помия, не знам това е. Кое бе, това е моя. Да, ама кеф ме, да. Моя... Можеш ли го направиш по друг начин? Добре, за кой легото е така бъгнато. Много гадно бъгнато някакво. Горното. Ама то тук... Чакай, аз дали мога... Аз какви команди имам? Всичките ли? Всичките като мене си. И така мога да ви покажа сега. Ела долу, ама и чакай малко, не дей да таковаш, докато аз не съм слязал, защото съм... Да, внимайте само с асансьора, защото... Давай, идвай долу. Имам предвид, ако двама тръгнете да се качвате, ще го бъгнете и някой от вас може да си заде бана, така че... Не, няма да иде бъна. Ще са за 5 там ми може да тръгне да му взема хелт и да умре. Абе, бана ще е. Няма да иде бъна, че отли ще е закон. Няма да иде бана, защото мога да е грешка, ама... Казвам само, моля се правете така, защото се бъгнете. Аре бе! Добре, слизам. И ми... Така аз те телепортнах, добре. И мога да ви кажа, значи ако искате стая за един ден, $50, стая за един месец 700, стая за един месец 700 и стая за една година 3000. Обаче, ама не истинска една година, тя Майнкрафтска, тото е равно на някъде 5 седмици. А как аз да взимам пари? Един ден, На хората как да си взимам пари? трябва да сложа плагина, дето, нали, за парите. И... Трябва да сложим плагина за банките, дето такова има... Не за банките, за зомбите, така да ги ме лежат и дава пари, че аз се забравям да го сложа. Ще го сложиш, добре. И ще може вече да си получаваме пари и така ето стая за един ден, 50 кита, стая за А пък, месец,
Чакай, искам да ти кажа, ако нямат такова, ако нали нямат, могат да почнат с Руди, обаче той е на супер посък, тъй че няма да стане. И заради това тези честове трябва да ги маним. Не, ще ги оставим. Не, ще ги оставим, това няма нищо. Оставяме. И да, ето това са апартаменти в нашия хотел, който, Ай, то това не е хотел. То това... който иска да не си строи къща, просто може да... да. Ела, Чакай малко. втория ларп, ела на ларпа. Чакай малко. Извинете много хора, просто малко ми се кървото ме боли. Така, и ето вижте го. И да, и който иска вместо да си прави къща, просто може да дойде и да си купи стая в нашия хотел. Сега къде отида? Ларп аптека. Добре. Това пък какво ще е? Някакво много странно, аз и те си го измислих. Добре, това е лапа, аптека. Ела тук. Виж сега, това е за $2 water bottle, а пък тук за 50 health potion-ката. Ето, даже тук съм го написал, това е второто. За 50, бе, тя трябва да е с 100, ама как? Не, оставих за 50 да е по-ефтиното е. Сега на Warp. Да, за такива. Сега на Warp екип. Warp екип. О, да, ти си направи лап екип. Аз тебе трябва да сложа тук, чакай. Как така да ме сложиш? Да. Кой от двамата си ти, бе? Добре, така. Сега... Да, ларп екипа е много готин. Да, това е ларп екип и тук са целият ни главен екип. Само Яна, и Симончо. напиши нещо в чата. Пише К. Що? Crazy Kid СРД, нали? Да. Готов си. Забрах ти направя името така синьо, обаче нищо. Кой е Жуко? Гаджета ми. Добре. Тук има и неко момиче. Браво, не я знам, ама браво. Давай ще спука на Майнкрафт, знаеш как играе. Добре, тя от твой клас? Не, тя от София, бе, аз съм много по-далеч. По-голяма ли е това? Една година. 6 бре, добре, и аз излизах с 6 клас. Скъса. За кола класа? Тя се оплакваше, че не съм се занимавал с нея. Че те ми цяла на компа седиш. Добре, айде сега стига сме се бърборили, сега отиваме на LARP Event. Не LARP Event, ние бяхме там в началото. На LARP Food. Това LARP Food е точно на спауна, който не ще да пише LARP Food, направо като го спауни, идва тук скача, Да, който иска да пише ларпу, тръгва да бие животни, той има спаунери. Опа, чакай, че чупих. Да, ето го, когато спаваме тук на спауна, идвате, тук има такива дупки за животните, влизате вътре и ги трепате. Между другото, трябва външните животни да ги трепате. Тук не е джунгла. Не, остави го, нека да е така, то тамън хората като дойдат на спауна ще почнат от тук да си бият животните. Да, направо да ги почнем от кенефа. Сега LARP, чакай малко. LARP гора. Ела на LARP гора. И да, тъй като сървъра е супер плосък, не знам защо трябваше да не е супер плосък. Да, това доста гадно са такова. Тук съм направил LARP гора. Вижте, тук даже ви дава глави. Да. И сега ще отидем на ларп гора. Така. Трябва бая неща да поправим. И да, това е ларп гора. Ще засяждаме и нови дървета, защото ти Да, вчера засаждах, ама нека те първо да са всичките да са такова, тогава въобще даже не им обръщам внимание. Нека всичките да са Добре. И да знаете, след този клип ще поговорим малко с Вик. Как ще направим... така, искам да ви покажа моя хоум, моля те ела. Добре. Като 10. Сега ще телепортна. Телепортим, че добре. Ела, точно тук до... В момента сме... Да. Хома на Съслик е точно до гората. Да, това е неговия хом. Ето го. Моя ще е по-як. Сега ще го направя по-добро. Ако искаш да живеем заедно. Да... Ако искаш, добре, ама ще живеем в моите къщи, защото ти ще...
дай в тъса, аз искам в тая, аз тъс ми моя, то ми е моят хом. Както искаш, аз ще направя и моя къща. До моята си направи, ако искаш, то хом мога да ти го копна с команда и да го сложа до моя. Не, Искаш? ще направя моя, ама иначе това пък, да. Добре, бе, за кой затваряш вратите? Това да не че у вас. Ма етапа са. Аз всички ги затворих, да, ама. Така, тук е... Правим ферма или какво ще? Така, това има една фермичка, дето, нали, тя е моя, защото, нали, там имах една фермичка, обаче тя нещо и стана. И това пак е фермичка. Тук фермичка, натъпкана с козовце и... Айде да сложим някаква врата, моля. И слагай там, май. Опа, кола, малек, кажи ми, че има кокошки, бе. Има. О, излезаха! Аре, влизайте! Майка ти. Влезаха всичките! Абе, сега няма да излизат вече, ай сега ще ги убия. Не, путай ги, путай ги! Юм, юм. Аре, бейте, бейте! Тия, защото... Колко затвори? Добре, аре, слагай вратата. Чакай да... сложим някаква вратичка. Чакай. Махай се, Не барай, бе, аз ще сложа вратата си. Само къде е? махай се, вътре. Антай. Това е някаква огромна ферма. Както ферма? Трябва вече да влизаме отгоре. Ще влизам от тук. Вратата, да, ама трябва малко да... Както и да е. Добре, сега какво ще им покажем? Кой лад? Сега чакай, ти върви да показваш, аз ще пусна малко такова тук. Малко крави, защото те половината излязаха и малко чипам. Кой лад трябва да стигнем? Трябва да стигнем до лад. Да. Не бяхме. Тел не сме били. На Значи какво? това е апартаменти, а това е ларп. Ма какво ти е? Че даже не съм го правил аз. Добре, ела на ларп хотел. Там съм. И там го има нашия... Чакай, аз си. Добре, това е ларп хотел. Това е ларп хотел, добре. О, много лаги тук, бе. Чакай. Това е, защото е много голямо мястото. Да. Добре, това е ларп хотел, ще трябва да усетиме бая, защото вътре направо ще го правим моб спауна. Не, вътре... Еми на вторите етажи е бая тъмно. Така, тук има асансьор, даже има и кабинка, нали. Я на втория етаж. Какво става тук? Във втория етаж ще стана... Мале. Трети. Мале. Четвърти. Чакай малко, аз съм. Пети етаж е моя, тъй пети... Ела на пети етаж, той е моя. Чакай, ще направя една промяна в това схемата. Ще напиша каса. Не, как лод? Тя глави са моите. А няма ли начин да ги пиша буквите с... Имам преди с друг цвят? Има. На табелите, как? Еми, по същия начин, както се пише в чата. Значи да кажем, искаш червен цвят, натискаш Shift 7, после 4 и си пишеш нещо. А не може ли с лилав? Не, остави червен, най-якия за сървъра. Да, сега ще го направя, остави. Не, аз ще го направя, Пишем ло. Така може да направиш, виж, така. Погледни. Ма що пише привейт, бе? Защото е бъгнато. Погледни. Остави. Така може да ги направиш. Как? Как, бе? Да ги стакнеш. О, не. Ако можеш да играеш в Майнкрафт уж. Това е плагин. Не. Как ти да е? Не е плагин, бе. То го има и на това. Който е Супра, бе. Супер, ли? Що излезе? Не, ти си тука. Някакъв. Аз съм тук някакъв супер, бе. Да. Нищо, стай го човека, нека си играеш. Добре, ма чакай, бе. Тия табели са бъгнати.
Да. Трябва ги оправя. Така. И добре, трябва да им обясним как се прави резиденция. Така, резиденцията ти би трябвало да знае да човек. Ти всеки сървър, който играе, всеки трябва да знае как се прави. Добре, ще направим отделен клип за резиденцията. Дай сега да отидем на другия ларп, който е... Warp Jail. О, да, това е затвора. Затвора е това. Това е Warp Jail. Това е затвора, това е джейла. И когато сте непослушни дечица, тогава... Да, наистина това е. Ти не си джайлнат, просто го щупи и излез. Знам. Просто искам да покажа. Ето, И когато ето. примерно, сега ще ви обясня, когато примерно не сте за бан, за тези, които не знаят, когато примерно не сте за бан, просто сте направили нещо лошо, гледайте да не правите, защото... Баннах е то Супра, защото ме обиди. Вика педераски сървър, педерас сте вие, така че изяде бана от мене. И просто няма как да влезе, ще му изписва The ban hammer has spoken. Добре, ето виждате как хората си изяждат бана, много добричко. Като обижат, иначе няма смисъл да им пишем бана. Така, ти може да излезеш, бе, ти не си джайлнат, ти две. Да, бе, знам, чакай, искам да покажа. Че почнах да обяснявам, да, когато се направи нещо лошо, ама не сте за бан, просто ще ви челнем, за да имам предвид, ще направим така, че вие се телепортирате тук и ще ви кажем за колко време сте челнати и толкова. Тук ще... Ще ви пуснем и толкова. Според мен Warp Jail е доста хубав, да. Аз сетнах един друг джейл, искаш да го видиш, ела тук. Втори джейл, дето тук ще ги слагаме тия, които вече пасуват или таковат. И ще сложим две зомбита тук вътре, ще видиш. Аз ще го оправя, стай. Ти го виж там. Готово. Къде? Какво е това? Това го сетнах като нов джайл, обаче то тук ще е затворено. Те няма да могат да го чупят. Това е втори джайл. Он е първи, дет се казва полис. Трябва да се правят от бедро. Не бе, остави ги бе, то няма как да го чупят, той има резиденция. Това си го оправя, добре. Знам го как. То може си без резиденция, просто с бедро. Както и да е, добре. И да, и за тези, които просто псуват и правят нещо такова, обиждат, джейла ще е малко по-добричък, а за тези, които правят грифът нещо такива, Не, то няма... не, то не, ако пасувате са в ония, който като влезе, веднага пускаме на зомби вътре. Това то е ли? Малки. Чакай. А останалите джейли за какво са тогава? Останалите те са си и декоративно, те могат даже, аз мога да ги телепортвам до там и те не могат да го чупят повече. И са се едно джайлнати. Да, знам. Мърди се, че Той- Аз Това ще покажа. сега чуем на Warp Jump. О, да, аз съм много добър в джъмповете. Така, вчера имаше такова Аз съм много добър в евент, имаше евент за Jump, ето го, той е малко, Аз съм на Warp. много е труден. Вярно ли имал евент? Да бе, вчера никой, само един, Що не го беше пуснал? Играхме до 11. той аз до 11, ама аз към 11, аз до 11 играх. Първото между другото, това, да не мога да се скочи. Как да не може, че утре се човек? Аз го скачам. Ето, погледни. Скочи. Не е бъгнато, погледни. Аз нали го минах, Или просто това, защото е малко бъгнато. Не, аз го направих така трудно. И виж как е, знаеш защо е едно купче по-нагоре? За да може никой да не може и така да го изкачва, така нагоре да го изкачва. Знаете ли как може да стане? Само за първия джъмп, то това, дори и да го направите, това не е чит. Може да се качите на оградата и от оградата да скочите. Да, това се разрешава. Ако ви е трудно, нали да скочите от тук? Да, защото иначе това е бъгнато, не, то иначе може да се скочи, ама ако не сте толкова добър джъмпър, скачате от оградата, това е разрешено. Да, това е, ето, нас навиждате, ние не сме толкова добри джъмпъри. Аз съм много добър джъмпър, ама това нещо не ми се оттава.
Не, аз нарочно го направих така, за да може да е по-труден. Така, труден е джампа, наистина. Ето го тук с крафтинг. Ако минете, ще сложим чести и награда. Но не, ако го минат, казват какво искат, обаче без геймод, без скил, някакви айтеми или пари, да кажем дори 1 милион да е, пак ще ви ги дадем. Да, ама не, аз няма да ги дам. Само по-милички от нас. Който е с лик. Да, бе, аз съм много... Аз няма да ги дам, така че. Ти ще ги дадеш, защото ти ще влезеш в затворчето. Аз ще влеза, да. Добре, аз мога да ви ги дам, ама няма да са милион, така че. Колкото се поискат хората, минали са джампа все пак. Минали са джампа. Те за едни такива същите джампове не дават нищо, само ти казват поздравления от админа и толкова. Ти как се пишеш и чакай малко. Какво искаш да направиш, бе? Драгон... Що ми даваш драконово яйце? Еми да имаш. Не, Че- че не трябва да имам. О, айде ходим да бием дракона, искаш ли? Ние нямаме портал. И сега ще направим. Аз ще направя. Ама аре да направим недър портал на спауна и енд портал. Чакай малко, джамп, община. Ларп община. Сега трябва да свършим да преглеждаме лава. Не, да, трябва да свършим първо и тогава вече отивам за забавление, обаче тук Трябва да направим клипа поне 2 часа. Може? Добре, аз чакам да излезе, чакай. Значи къде отивам сега? Ларп община. Напиши ларп с 6 община. Оп. Няма такъв лад. Има такъв. Погледни на ларп листа погледни там къде. Даже аз пиша община си. Чакай, сега ще видя. Ти с 6 ли го пише? Еми, не бе, аз в принцип така съм го сетнал, защото аз в принцип съм свикнал, иначе с това. Готово. Какво е? Как не стана? Тук ми трябва да... Тъпа хиър. Не бе, не дей. Абе ще да се тъпа сам, бе. Добре, както и да е, това е ларп община, което е... Не знам за какво е това, защото... Живота тук гледа. Чакай малко, искам да сега ще дойда. Добре, виждате, ларп община е празно. Той трябва да ми обясни за какво е, защото не знам, да помия за какво е правил. Така, тук съм, да. Така. Защо има община? Еми, значи аз съм нещо. Нали, аз съм онъра и ти там такова. Чакайте малко. Защо просто не го направим ларп къмец? Ларп община остава да има. Искам да кажа за какво е толкова голямо място, като е празно. И сега Жо, чакай. Аз ще променя някои неща, хора. Аз съм тук дизайнера. Аз станах онър вчера. Не съм бил в началото на сървъра, ако това си мисля. И не съм станал онър с някаква награда. Ако може би това, ако си мислите. Не съм станал онър с някаква награда. Просто така. Гледайте сега. Гледайте какво ще направя. Да, бе, тук съм. Чува ли са някакъв телевизор нещо? Не. Защото сестра ми го е увеличила и ще я набия още малко. Заради мене. Човек трябваше да изберем в по-тъй момент да снимаме, защото те майка ми после след малко ще заминат, ама нищо той сега ставаше. Защото те ще заминават с малко и чуят Къде ще ходят? до Созопол. Ти ще ходиш тя? Не, Тогава какъв е проблем?
Еми, искам ти кажа, че сестра ми тя може да учи с тях, пък вкъщи си е спокойно, като няма нея, само са дразни, само такова е. Нищо, те като тръгнат да си някакво. Добре, сега това е ларп община, другия ларп е PvP. И това е някаква каса, която прави. Така, ларп PvP е хипер готин, някакво много яко. Ела. Чакай, братче, аз довършвам. Добре, човек, ще такова. Ще телепорта. Добре. Не, чакай, аз ще го напиша, ама добре. Ох, извинете, малко кихам. Ама, ето го ларп PvP. Отвънка е една, ела да... Хора, ние в момента сме на LAR PvP. Ела да им покажем отвън какво е. Аз ще го затворя тук дупката. Ела тук, бе. Къде си, бе? А, ето. Аре. LAR PvP наистина е бая готино. Само дайте LAR PvP и... Аре, слизай, бе. Аре. Абе, не мога. Чакай. Изкочи. Това там е спална, нали? Това е ларп PvP. Вижте го, е гадки. Чакай, това си го седна като скриншот, чакай. И това трябва да го оправим сега. Има малко работа за вършене, знаеш ли? Как се сетваше скриншот, бе? Не, точно не знае нищо. Ай, да го оставяте. Не знам, не помня. Май, често на лаптоп ли си? Да, готово видях. Добре, следващия ларп е... Добре, и това LAR PvP. Ларп Remove някакъв. Това е LAR PvP. Има някакъв... А, да. Хора, вижте, Това- бая готин. Вижте, това е ларп Remove, един много як ларп. Това е LAR PvP, бая готин, може да се биете на него, яке. Сега отивам на LAR PvP. И аз ще го знам какъв е. Ама някакъв... мисля, че аз съм го направил. Да, сетих се какъв е. Добре, и това е LAR PvP, хора. Ето. Това е такъв... Вижте го. LAR PvP. Чакай. Да. Което не знам какво е. Това е, ама... Това е за... Сега ще ви кажа. Това значи, ако се нуждаете от айтеми, идвате и почвате да грифате. Обаче е тая къща, която съм до нея, никой не иска да я грифа. Това е моя хоум, това е моя хоум. Къде, бе? Тука. Да, вярно, ако искате, идвате тук, грифите и готово. Моя хоум не, той има резиденция. Ето да кажем, този скарлака. И ако искате да убиете селенчи, сега ще ви покажа един много умен трик. Така. Взимате че... Ама ела тук да снимаш да покажем как... Чакай малко. Чакай сега да ето му е тук е зад тебе. Да, виждам. И между другото, аз ще правя промени по спавна, не го слушате, че не ми. Защото... Просто спавна не ме кефи и ако искате да кажете в... И така, това. Ти кажете дали вас кефи. Тук, значи, вижте, ела да ви покажа как да бъг... Елате да гледате сега как да бъгвате селените. Само чакайте да ги убием. Не ме би! Само чакайте да ги убием. Оф, ще селени гъмрат, бе. Искат 16, единия иска някаква гадна оферта. Добре, ари, сега ще ги таком надолу. Чупи ги надолу, бе. Айде. Не, падам! Не падам. Много падащо е. Така, сега вижте. Взимате това, взимате една плоча и взимате пак това гравел. И сега слагате ченчето, слагате грейва и слагате тази плоча. И да кажем, и изведнъж ще ги пада и само гюм. И селените умират. И пак може да се го заредите. Сега не го настъпвай. За кого настъпа? Настъпа го. Не дей го настъпвай. Остай да бъзикаме селените, ари. Чакай, ще ми сменят от тях. Виж го това. Гюм. Добре, аре, ще ви покажем ли някакво... Ларп не, ларп селяне. Чакай, дел ларп. Рус.
Warp селяни, да, това е Warp селяни. То мисля, че е същия. Това е... Да, това е същия, където сме ние. То няма смисъл да го таковаме. Ето го име. Да, Warp Shop. Ма чакай да дело на Warp. Дело Warp селяни. Warp Shop, защото той има, нали, Warp Remove. Ето го и Warp Shop, той е да спална. Ние ви го показахме. Сега ще го целят. Ще сложим още продукти, защото това нещо... Сега той моят приятел ще го целя с яйца, ще го убия, ще го заколя, ще го на... И... Къде? Чай да си взема аз едни... Чак. Аз па не мога ги намеря, се тая. Какво ще им покаяме още? XP? Да вкараме ли тоя? The Lion. Кой? Тоя бе. Вчера не говорихме тоя. Да го добавя ли към конферентен? Кой е той? Твой приятел бе. The Lion. Симон. Ага. Както искаш. Ще го добавя. Така. Добави към конференция, аре. Избери по скайп. Така, добавям го. Само сега трябва да му кажем, че снимам. Чай си довърша аз ларк. Заето каза. Само чакай. Да си гледа работата, айде просто. Аз правя в момента лап рус, хора. Сега ще напише рус, ама те табелите са бъгнати, нали? Ехо! С лик! Добре, всичко се бъгна. Не знам защо. С лик! Табелите са бъгнати, лапро ще го сложи после. Какво става тука, бе? С лик! Ще му звънна отделно. Чакайте, че нещо става. Гати, бе, точно сега трябваше да се бъгне скайпа. Чакайте, ще пише тук. Ало? Ало, Съслик, чуваш ли ме? Да. И добре, хора, оправихме скайпа, Съслик в момента оправихме скайпа с Съслик. Говоря с Съслик, Съслик дойде. Да. Оправихме скайп и още говорим с Съслик. Аре да на Warp XP да им покажем. Добре, но той искам да му дам малко следващи топки да се цели. Отваря на Warp XP, аз вече съм там. Добре, идвам на Warp XP и... Какво Warp XP е? Дел Warp XP. За кой е на Warp такова с Warp Enchant?
Чакай. Аз ще го направя. Махна ли Warp XP? Да го направя Warp Enchant. Аз го направих. Добре, чай Ела на още. Warp XP 2. Warp XP 2. Чакай. Тук е хипер тъмно и така. Сега е тук Добре, така. това е Warp XP2. На него могат да биете спаунери и да получавате пари и такова. Да, и също да взимате XP. И това бях. Махнахме Warp XP и сега и го направихме Warp Enchant. Така. Добре, аз само искам. Добре, така. Отгоре само, че това не е довършено, нищо. И добре, показахме всички ларпове. Сега Сега какво ще правим? да поиграем малко. Аре, сега ще поиграем. Хора. Добре, показахме всички ларпове на сървъра, сега ще поиграем. Да си направим един хоум с тебе, искаш ли? Айде, ама чакай, аз... Я не телепортирай до твоята къща, аз ще направя един. Малко подобен на твоя. Хоума. Взимам диаманти! Ти го ще взема диаманти. Извинявай, че ти ги давам просто... Нищо. Намали. Какво? Викам да се стрелни. И добре, аз ще направя сега къщата до къща на Съслик. Сега я почвам. Чакай малко. Аре, Така, да, тук съм пак. Само кой е ноб? И после да знаеш, че трябва да променим спална. Трябва едно приятелче да извикам, един психо СДК долу. Къде да го викнеш? В сървъра той е на 18 някъде. Ми викай го както искаш. И аз си копни къщата и ми я дай на мене, става ли? Да бе, Че не ми се занимава. това с команда ще я копна, ама изчакай. Добре, с Съслик ще имаме същите къщи. Защото неговата къща ме кефи, да. С Съслик ще имаме същите къщи и ще е яко. Само, че моите ще е по-различни. Отвътре. Ларп градинка. Какво правиш, бе? Копвам го, изчакай. Тук пада някаква сянка, която я оправих. Това е някакъв въздушен джъмп, който не може да се скочи. Що леглата са тук отгоре, бе, брат? Аз така ги слагам. Виж са, но трябва да си направиш рез. Ще си направя. Готов си. Ма къде е? Няма я. Ето я. О, да. Ето с втората обаче. Добре, ама дай да си ги надпишеме с табелки. Надпиши Няма, аз моите се знам, моите е по-близо до гората, аз я знам моите къде е. Не, просто за пред вратата служи някаква табелка. Или чакай, както искаш сега, аз ще си сложа ето тук отпред. На ограда. Вчера и те телепортнах едно момче горе и човек само докато го ете горе на уния купчета, чак само да ги видя кои са. Пусни се на гейм мод да ти покажа как точно го такова, на GM0. Чакай. Аз съм на гейм мод. Ама 0. Съчи как се пише, да. GM0, GM... Какво правиш, бе, братче? Ма не бе човек, ела тук горе бе, искам да ти покажеш.
Как да дойда като съм на 0? Ама не бе, аз искам да ти... Виж, ела тук сега. И като паднеш от толкова от високо, нищо няма да ти стане. Като си на ГМ0 и като паднеш от толкова високо, няма да ти стане нищо. Ако съм на гейма от 0, да. И хубаво ще видиш, пише са ГМ, чакай аз да напиша ГМ0. Чакай, аз се пиша. Готово, виж сега, падай долу и гледай сега, нищо няма да ти стане. Вярно, що така? Защото съм ти пуснал God мода. Сега ще го изключа. God mod, crazy. То всъщност то не ти трябва. То God mod е, ако играеш нещо яко, да мамиш, нали? Разбрама. Разбрахте. Аре, ние същи холмове имаме. Да, които ме кефят, мене. О, чакай малко сега. Аз може... Уф. Аз за всеки случай си надпиша моята къща, е така да е по-готино. Аз си надпиша Да. моята къща, такива пред портички отпред, за да е по-як. Ма всъщност не, тя има портички и по това ще го различавам, така че няма нужда. Какво прави Симон тука, бе? И тия? Абе, остай ги, бе, и Нопчо. Нека остай го. Ма що са тука? Остай ги, бе! Питам. Бе, де да знам, остави го, нека да е тук сега. Няма му правим забележки, за кой е дошъл до моя холм. Базик, аз не му се карам, че е тука. Питам защо е дошъл. Ако иска да спи пред себе, чак. Да ви трябва. Питам само. Аре да правим нещо. Твоето завеждане... О, то го няма, добре. Оф, има го, бе. Вътре е моето, то холма е копнат до дупка. Аре да правим нещо. Аре, що не даваш да подобря спална? Не бе, човек, тъп ли се, остай го тъй. Защо? И така, това беше от нас, нали? Нека да... Сега ли го спираме? Ами нека сега да го спрем. Аз искам да видя клипа как е станал и вече да го оставяме, защото... Добре, чао хора и до Чао следващия. и сабскрайбвайте, абонирайте се, то едно и също. Влизайте в сървъра, дано има Играйте. фри айтеми, фри пари има. И добре, това беше от нас. Чао, чао. Чао хора.